И здравейте хора, това е част 8 на отведен Kinder Joy Stranger Things Funko Pop яйца. Сега имам само едно, защото бях си взел 3 днеска, ако гледате миналия шоу, да видите какво ми се падна. Това е CNOR 10 SO. Моля се да е Уил, само Уил ми остава. Та нека да продължаваме към отварянето. Моля се да е Уил. Моля те. Тук е сладкото. Първо вие вижте. Не, Уил. Хора, знаете, че те прави просто не, Уил. Много го искам. Братче, поводей, ще купа 10 кутии с яйца да го спечела. Това е Робин, ако не знаете кой е. Ако мога да го направя. Робин. Поне е ново нещо, няма много. Хора, моля ви, кажете ми кога ще спечеля този Уил. Ето този. Ето този съм дал до сега и не съм го взел, не съм го имал. Около 1000 лева вече. Виж как са? Що да ми се пада? Много тъпо. Няма нещо. Сега кога ще ми се падне. Ще трябва да дам много пари. Да. Не е лоша фигурката. Нямам я, това е хубавото. А това не е от главната колекция. И следва. Това беше видеото. Абонирайте за канала, махнете видеото, ако искате да има 8-9 част. Това беше всичко от мен. Чао и до утре.